Здравейте! Време е отново да споделим радостта от риболова в неговото многообразие и красота. Хващаме пътя, за да отидем на любими места. Да се срещнем с приятели по въдица и да се изкараме страхотно. Ще има хванати риби, ще има изпуснати риби, ще има световни шампиони. Ще има и много цвят и добър вкус. С една дума, гледайте! Ще ви представим отбора ни по риболов на хищна риба от брега с изкуствени примамки, който сътвори история на световното първенство, провело се на река Въча край Девин. И ще ловим хищници по градското течение на Марица в Пловдив. Дълго чакан и заслужен успех за състезателите ни по пастър в риболов с изкуствени примамки през тази година. 2023 ще бъде записана с златни люспи в историята на спининговия спорт, защото българският тим направи въдичарски триумф на световното първенство на река Въча. С постиженията си националните ни състезатели извоюваха първо и второ място в индивидуалното класиране и станаха абсолютен световен шампион в отборното. И тази пролет отборите на 17 държави пристигнаха в Родопите, за да мерят сили, умения и шанс в риболова на пастърви с блесни, силиконови примамки и воблери. За световното първенство бяха определени 4 сектора по горното течение на река Въча. В участък с дължина от 1,5 км, 68 спинингисти влязоха в мокра двудневна надпревара, като във всеки сектор ловеше по един национален състезател от страна участник в шампионата. Реката има бързи участъци, бавни участъци, вирове, разнообразна е, което, нали, позволява да работят с абсолютно целия набор от съвременни примамки, които в момента има в този спорт, което пък от друга страна прави риболова много трудно предвидим и наистина високото спортно майсторство тук се вижда, който го е достигнал, нали, веднага има голяма предина в резултата. Всички риболовни нации с традиции в пастървовите спортни дисциплини не пропуснаха възможността да демонстрират на българската река своите познания и умения в спининга. Фаворитите от Италия, сплотения и качествен отбор на Чехия, полските и словенските риболовци дойдоха с амбиции и очаквания за медали. По достоинство беше оценено участието на отбора на Украйна. Украйна изпрати своя отбор, независимо от военните действия, които се провеждат в момента. Те са една много сериозна група от 13 души, финансирани от специален благотворителен фонд за подпомагане на спортния риболов в Украйна, докато текат военните действия. Те станаха световни шампиони тук на тази река през 2021 година. Световното първенство на Въча даваше заявка да бъде едно от най-представителните в 20-годишната история на спининговия пастър в риболов. Към групата на европейските отбори тази пролет се присъедини и един тим от Азия. Състезателите на Монголия пътували 36 часа с самолет, за да пристигнат в България. Прекараха 10-дневен лагер, тъй като те не бяха наясно как се лови риба в тези малки реки. При тях реките са много по-големи, много по-дълбоки, тук се изисква съвсем друга техника. Но на първо, че се научиха да ловят с помощта на двама гида от България и второ, че не са последни. На световно първенство риболова е изпълнен със скорост и напрежение. Примамките са изкуствени. Значи има блесни, воблери, силиконови примамки, всичко без имитация на муха. Програмата е разделена в два състезателни дни, всеки от тях с 4 отделни манша по 45 минути. За това време най-добрите хващат десетки риби. В първия манш имахме резултат 42 бройки, което е огромно количество. Сега във втория манш, който приключи преди малко, Тошко Костадинов завърши с 30. Хващат са, нали, сериозно количество риби. Първия с 39 риби. Алло. За 45 минути. Как се хваща 39 риби за 45 минути? Еми, бързо. Този тип риболов е характерен с това, че между отделните операции, местени между сектори, дори смяна на примамки, смяна на пръчка, всяка секунда, която губиш нерационално, може да ти коства замятане, съответно риба. И абсолютно всяко едно движение трябва да е много примерено. Поради тази причина не е достатъчно да си добър в познаването на водоема, познаването на примамките и така нататък, но и технически да са много високо ниво. Световният рекорд за най-много уловени пастърви е поставен в България. Това припомниха организаторите на шампионата. През 2021 година в същия участък на река Въча чешкият състезател Мартин Чепелак хвана 57 риби за 45 минути.
Все едно че уви флибарник. Подобно постижение е изключителен успех, въпреки че в реката има хиляди риби. За да е още по-атрактивно, тази година за състезанието бяха пуснати 1 тон нови водни обитатели. Има малка разлика в рибите, които се ловят. Този път се ловят доста балканки. Обектът вече е доста познат на всички участници. Тук се провеждат доста първенства, частни републиканства. Предлага отлични условия и мисля, че всички са много доволни. Най-много риби състезателите ловят в първите маншове от надпреварата. За активните и непретенциозни все още пастърви в употреба влизат предимно въртящи блесни. Правилата позволяват да се ползват и единични, и двойни, и тройни куки, но те задължително са без контри. Рибата като стане по-предпазлива, в работа влизат силиконовите примамки. По-добре успяват да примамят рибата и тя има повече доверие, отколкото на въртележка, особено ако вече се е бола веднъж. Хващането на една риба няколко пъти не е прецедент в спининг състезанията. Преобладаващите пастърви в реката са отгледани в изкуствена среда и е необходимо време, за да отключат инстинкт за самосъхранение. Докато това се случи, някои се хващат на въдиците по 2, 3, дори 4 пъти. Вчера сутринта рибите бяха набодени, обаче след края на вчерашното състезание се пуснаха нови 2000 пастърви в реката. И тя отначало е много активна в първия и във втория рунд, тъй като все още не е набодена. След като не се набудат при обратното пускане, те стават по-предпазливи, задейства се инстинкта им за самосъхранение. В третия и четвъртия рунд става по-труден риболова. И именно който направи добър резултат в тия 2 последни рунда, прави добро класиране. Във всеки отделен мач на състезанието, риболовците избират мястото си в сектора по определен ред, изтеглен с жребий. Тази последователност на влизане в боксовете е важна и за резултата. Местата с по-дълбока и по-спокойна вода държат повече пастърви и към тях ориентират предпочитанията си онези, които избират първи. Използването на няколко въдици също има логично обяснение. Той си има приготвени въдица за силикон, въдица за блесна, въдица за воблер. По няколко въдици, просто да не сменя примамката, взима следващата въдица. Щото да речеме на въртяща блесна задължително, карабинката да се свирбел, да може да се върти блесната. А пък воблера и клатушките пък особено трябва да е само карабинка, без въртящата се част. И тогава, за да са по-бързи и самата въдица като строй е по-различна. Само бързината и правилните въдици с примамки не са достатъчни за добро класиране в края на манша, казват опитните състезатели. И внимателно преценяват всяко свое действие, за да стигнат до по-добър резултат от конкурентите. По-важното е самата ориентация на риболовеца, в кой момент каква примамка да избере, избора на точка на замятане, избора на траектория на водене на примамката. Още това е една цяла съвкупност от фактори, за да се стигне до успеха в риболовани. Доста хора си мислят, че това е късмет. Ако е късмет, ще отидем да запалим по една свеж за успех и така, но късмет за мен в това няма никакъв. Всичко е до подготовка и до маниер на риболов. С особено внимание на всеки пастър в Мондиал се следи представянето на отбора от Италия. За техните състезатели винаги има голяма група наблюдатели и помощници. Техническият щаб на тима е известен със своята точна преценка на условията и потенциал да превърне всяко участие в световен риболовен връх. Много са добри, тъй като те първо имат страшно много състезатели. В Италия има 100 000 състезатели риболовци. И една значителна част от тях в пастъровите дисциплини, основно от северна Италия, имат много добре разработена школа за риболов на пастъров, в това число и с изкуствени примамки. Италия е страна с традиции в спортния риболов на пастърва. И школата от апенините непрекъснато налага нови имена, които бързо израстват като рутинирани и подготвени въдичари. В техния състав е Давиде Недроти, който е на 16 или 17 години, но е един от елитните им риболовци. Другият им риболовец Валентино Видраш е на 21-2, да речем. Това са момчета, които се появиха в последните години, но правят страхотни резултати. При този начин на подготовка и при тази школа и непрекъснато идване на млади таланти отдолу, няма начин те да нямат успехи. Някой казва, че националният шампионат на Италия е по-тежък, отколкото световно първенство. В средата на май течението на реката между язовирите Цанков камък и Въча се превърна в арена на впечатляващи риболовни демонстрации от световно спининг равнище. Но за пръв път въдичарския мондиал беше доминиран
от българското участие. Родният ни тим застана на реката предвождан от капитана Георги Гетов, а в състава бяха още Тодор Костадинов, Стефан Йорданов и Люси Дремалов. Четирима риболовци с отлична подготовка. С две секторни победи още в първия ден и уловени 146 пастърви, нашия отбор оглави класирането. Нашите момчета се представиха блестящо в четирите сектора, така че се надяваме днес да успеят да задържат темпото и най-накрая да стигнем до титул, която мисля, че на всички е ясно, че българският отбор заслужава. Вчера сме добре, вчера сме първи с 9 точки разлика пред други три отбора, които са с еднакви точки. Днеска ми на първия манш, още нямаме резултатите. От тук нататък предстоят още три. Да не имаме късмет, защото риболов и малко шанс, не само мистер Люк. Стотици любители риболовци дошли в Родопите за световното първенство станаха свидетели на една от най-класните, атрактивни и интригуващи величарски битки, провеждани някога у нас. И в двата дни риболова беше динамичен, с много движение на състезателите по брега на Въча. Пастървите бяха борбени и при изваждането им изкачаха над водата, така някои намираха начин да се откачат от куките без контри. А уловените веднага се връщаха обратно в реката. Последният манш, който приключи, Тошко Костадинов е първи, за наша голяма радост. Не искам сега да коментираме временното класиране. Окончателните резултати потвърдиха чаканата новина за исторически успех. В индивидуалното класиране Тодор Костадинов грабна световната купа по възможно най-драматичния начин, с две уловени пастърви в последната минута на състезанието. На второ място се класира друг български състезател – Люси Дремалов, а трети остана италянеца – Давиде Недроти. Тук не е целта да извадиш две големи пастърви и да кажеш аз съм шампион, не. Тук е важно бройката. За да извадиш бройката, ти трябва да знаеш как да излъжеш всичките риби във водата. За двата състезателни дни българите уловиха общо 368 пастърви, най-много от всички отбори. И логично, българският национален тим по риболов на хищна риба от брега с изкуствени примамки стана световен шампион. Във втория състезателен ден съставите на Чехия и Италия се опитаха да атакуват титлата, но българите отново показаха най-майсторския риболов и победиха с голяма разлика в точките. Със сигурност имаше трудни моменти за всички. Тук от четиримата, които играеме в отбора, всеки може да стане индивидуален шампион. Това е вече въпрос на няколко други фактора, като жреби, сектор, къде ще се паднеш, как рибите. Всички бяхме горе-долу на едно ниво, бяхме се подготвили доста добре, много сериозна организация. Един месец бяхме на реката, така че представете си, семейства сме пренебрегнали, абсолютно всичко бяхме заедно, целият отбор. Абсолютно винаги, постоянно и изградихме една обща тактика благодарение на капитана, който винаги ни е водил и продължава този път, не се случиха много добре нещата, благодарение на тази подготовка. Къде беше най-трудният ти момент? Най-трудният момент беше днес с първия мач, вие видяхте, просто нямах къде да избирах последен и просто тръгнах с 10 точки минус, но успях да наваксам, което е добре. Тази шампионска титла, преди да вземем така, имаше и доста негативи, но мисля, че за първи път България игра като един истински отбор. Един отбор, който всички си полагаха и този прекрасен риболов на Тошко и на Люси, страхотни риболовци, пети уникален риболовец. Аз може би от 2 месеца подготвям за това състезание, не толкова с тренировки, просто психически. Имаше някои трудни решения, които взехме, но мисля, че в крайна сметка всичко това, което направихме и се лишавахме от всичко, донесе един голям резултат на целия отбор. Невероятно световно първенство направихме тази година. Не толкова заради самата организация, не толкова заради красивия град, всичко останало, което знаем, че е така. Просто заради резултата, постигнат от нашия национален отбор, от целия екип, световни шампиони. Отборно, индивидуално, вице-шампион. Аз мисля, че това е постижение, което е трудно достижимо на страха в момента, като говоря. 6 световни първенства, организирани в България, помни президента на Световната федерация по спортен риболов, професор Уго Клаудио Матеоли. Лично той награди победителите на официална церемония в град Девин. И не скри удивлението си, че през пролета на 2023 година за 2 дни на река Въча бяха уловени над 3500 пастърви. Very, very good, because
Шампионатът премина отлично, защото имаше много риба в реката. За мен без съмнение това беше много добре организиран световен форум. Всички риболовци бяха заедно, бяха приятелски настроени и съравнованието между тях беше подчинено на фейрплея. А впечатлени сте от победителите? Още от старта български тим беше най-добрия. Днес те просто затвърдиха своето лидерство. Това е състезание, което отбора ви познава много добре. Познава мястото, а също така и особеностите в поведението на пастървата. А накрая много тренировки, които са им дали нужната подготовка. Какво мислите за река Въча? Много добре познавам тази българска река още преди да бъде направен този язовир Цанков камък. Сега е различна, трасето е перфектно. Дори и при силния дъжд ние нямахме проблем, защото отгоре има един язовир и отдолу има още един язовир. Така нивото на водата е постоянно и много добре регулирано. Световните купи, индивидуално и отборно, са най-големият успех за всички времена за българските състезатели в спининг риболова на пастърва. До този момент те имаха спечелени 3 бронзови медала, една вице-шампионска титла и индивидуално 3-то място. Сега с постиженията си Георги Гетов и Тодор Костадинов влизат в топ 5 на световната ранглиста на Федерацията по риболовни спортове. Всяка река е притегателен център за варичарите, стига само да има живот в нея. Да хванеш и да пуснеш риба вече е много повече от устойчив модел за опазване на видовото многообразие във водата. След 2-годишна пауза, риболовното сдружение Олимпик възстанови дружеските срещи на брега на Марица. Тази пролет доброволците организираха отново спининг фест край Пловдив, за да потърсят хищниците, с които е известна голямата река. Този път форума беше подготвен през тематична група в социалните мрежи. Хора от цяла България и не само вече публикуват видеа на своите хванати и, много важно, върнати обратно риби в добро здраве. А така администраторски екип в края на месеца избираме най-гледаните видеа, най-атрактивните, най-интересните, не само с най-големите риби, защото много хора си мислят, че големината на рибата има значение, всъщност не е така. И се раздават 10 награди всеки месец. За да подкрепят посланието на риболовната практика «Хвани, пусни», в спининг форума се включиха ентусиасти с подготовка и очаквания за добра слука. Първата риба за деня беше щука. Един специален подарък от реката за Радослав Малев. Сифтето! Първо хвърляй рибка! Чакай аз да си я снимам. Обратно главата на нулата. И така става, добре. Хвърляй главата на нулата. Опа, не така, дай. Оп, стига. 35 см. Айде, пускай водата. Примамката, с която беше уловена щуката, се оказа съвсем нов модел и купена наскоро от специализирано рибарско изложение. Някаква блесна с рибка, метално, и което работи много добре, пролича си. За да разлови специален силикон с ярък цвят, в Маришкия спининг фест участваше и един варненски риболовец. Петър Вукадинов изпробваше примамка за големи хищници. Скука, скрита в силиконовото тяло, за да минава без проблем през дървета, храсти и водна растителност. Специфичното на този монтаж е, че при него се изисква захапка. Тоест, той може да се ползва за всякакви хищни риби, но е по-успешен за тези, които захапват. Както захапва щуката, бялата риба също захапва, сома захапва. С няколко кутии примамки и емоцията от преживени вече уникални риболовни случки, на любимата река Варица замяташе и Георги Василев. Неговия избор беше воблера. Ние си помним кои са хубавите примамки. Е това бомбонче. От първото ми хвърляне, може би преди месец, там където обикновено си вада кефалите. С първото хвърляне щука, мислих, че ми е най-големия кефал. И на късмет я изкарах с тотата на хлорокарбонов повод. Тя сама се откачи и си я пуснах, снимах си я. И на втория ми излет, фактически в третото мятане общо, си ударих един от най-големите кефали на 26 март. Пролетният ден оставя незаличими риболовни спомени за пловдивския спинингист. Ще издам мястото, защото все пак той е в града, всеки има право да го знае. Където се влива река Дермендере в Марица.
Точно там има един разлив, едно малко заливче и просто рибата стои срещу вливалото на Дермен-дере, която носи доволно храна. Георги Василев проучвал мястото 3 години и с рибарски усет открил къде стоят трофейните риби. Излетите му били кратки, но тази година, в края на март, изпитал истинско риболовно щастие. Последният кефал, който хванах на 26 март, мислех, че е закачка, просто линията спря. И на мига осъзнавам, че това е абсолютно чисто дъно. И в този момент, просто за да взима аванс, и си казах, това е или е най-големия ми кефал, или отново е някаква штука, която изкарам, ще е късмет. Изкарах го, супер, супер беше. Невредим, ами е толкова голямо. Георги Василев е от новото риболовно поколение и има лични пристрастия към философията «Хвани, пусни». И всяка риба до всяка, обаче, която съм фанал, си е спечелила свободата. Нямам интерес да взимам риба. Това ми е първото състезание. Съвсем случайно зачленувах в Facebook групата на организатора и просто реших да дойда. Няма по-хубав повод. Спининг феста е среща на съмишленици, които искат в реката да има риба. Сдружението от доброволци години наред се грижи за 20 км участък от Марица край Пловдив. Опитват се да върнат живота в реката и да стане тя отново предпочитано място за риболов, отдих и туризъм. Ние винаги сме твърдяли, че искаме да направим нещо голямо, да променим риболовната среда, да променим риболовната култура и то да стане по един така чисто доброволен начин. С показване на добър пример, с показване на добри практики, с показване на добро отношение към природата и рибата като боец, като обект на спорт, на удоволствие, а не под формата на прехрана или нещо, което, за което не мислим за бъдеще. Това е много важно. Ние смятаме, че всяка една риба има значение. Затова организирате зарибявания на реката. С пари от дарения и отчисленията от риболовните билети, всяка година Марица получава живот. Стотици риби от видовете шаран, щука, бяла риба и, разбира се, легендарния сом. Много риби са хващани и пускани от този участък и се виждат тяхния растеж. В началото са 60, 70, 80 см. Сега стандартният сом, който е в този участък, се лови 1 метър. За хората от сдружението всички видове риба имат място в реката и не делят риболовците на спинингисти, пловкари, шаранджии или фидеристи. Използват само две категории – съвестни величари и такива, които демонстрират безотговорно отношение към природата. За нас е ясно, че няма как един толкова голям участък да бъде поставен под денонощно наблюдение, под денонощен контрол и изобщо това са неща, които няма как да си поставим като цел, защото те са неизпълними. За нас е много важно всички или поне повечето рибари, които посещават реката, да са съвестни и по този начин те увличат със себе си други. Други рибари показват правилния път, показват правилния начин. Смисълът, който влагат в риболова участниците в спининг феста, е съвсем различен от битово-консуматорския модел. И докато с въдица, преживяват емоции, които ги зареждат с радост и удовлетворение от досега с водния свят. Маняк рибари са нон-стоп по реки, по язовири и е готино. Спининга ли е твоето изкушение? Да, спининга от 4-5 години. Поводях по спининга и сега удара от. Оцених, че имаме прекрасна река, която минава през града и аз буквално за 10 минути мога всеки ден със или без кучето просто да отскоча, да се разтуша и ако извадим някоя риба, добре дошло. Хубавото е това, че тук не си говорим за как да хванем повече риба, как да напълним фризерите и живарниците, а по-скоро за предизвикателство да излъжеш рибата и след това за удоволствието да й дариш живота. Най-изненадващата ситуация на риболовния ден край Пловдив поднесе Йонко Матански. Опитният въдичар, който нямаше намерение да участва в надпреварата, все пак хвана пръчката, за да изпробва добре позната примамка. Това е примамката слайдер, една от най-добрите примамки за хищник. Имаш ли на нея наистина успех? Тя, не знам дали камерата я вижда, това е зъбче от 9 кг штука, която е изкарана е тук, на 2 метра.
И с второто замятане на вече познатото място в реката, примамката беше атакувана отново. Малка штука направи деня на всички още по-забавен, а Йонко Матански повече удоволен, че за пореден път показа класа и риболовно майсторство. Малък инцидент с една от куките на слайдера, която се заби в ръката му, за секунди можеше да помрачи радостта на всички. Но ситуацията се размина благополучно. Майстора си е майстор. Ето я при мамката. Видяхте го наживо. Малко стана греда, че се завъртя и ми заби едната кука в ръката, но това работи. Днеска нямаше да лува, но се фанахме с един колега на вас. Сега той ще плати масата. Кулинарната традиция на спининг феста също беше оценена по достоинство от всички участници в риболова. За някои лично приготвената скара беше по-важната част от празника. Ни гърдички, малко гъбки, имах някои неща в хладилника, обрах ги. Аз знаех, че ще има тук сериозна подготовка, но обикновено обичам да не чакам на готово и аз да си направя. Просто ми достава удоволствие. Според варичарите като Даниел Тачев, вкуса и аромата помиряват почти всеки риболовец с неговата съдба. Затова на края на спининг феста, гореща кулинарна точка на брега събра всички пръснали се по реката. Цяло лято това ще не очаква на езовир Батак, че там най-често се събираме. Всеки риболов е специално време. Време за споделяне, време за почивка, време за победа. Така че където и да отивате, винаги си носете освен вариците и доброто настроение. В началото на новия риболовен сезон ние от екипа на предаването Време за губене ви пожелаваме да имате добра слука и да хванете онзи голям сом, шаран, штука или бяла риба, където всеки път ви прави номера и се изплъзва. И да не забравите да се снимате с трофея преди да го пуснете. До нови риболовни срещи!